Топ 5 зодии, които имат тъмна страна, за която никой не говори. Всеки има светла и тъмна страна, но при тези зодии тъмнината може да е ужасяваща. Виж топ 5 зодии, които крият най-мрачните си черти. Номер 5. Овен. Овните са смели и страстни, но когато загубят контрол, стават истински разрушители. Те могат да избухнат като вулкан и не се страхуват от конфронтация. Номер 4. Везни. Везните изглеждат мили и приятелски настроени, но всъщност могат да бъдат изключително манипулативни. Те знаят как да играят играта, без никой да заподозре истинските им намерения. Номер 3. Скорпион. Мистериозни и опасни, ако предадеш Скорпион, бъди сигурен, че ще си го върнат. Те никога не забравят предателствата и умеят да удрят там, където най-боли. Номер 2. Козирог. Козирозите изглеждат студени и безчувствени, защото рядко показват емоции. Те могат да бъдат безмилостни в преследването на целите си и да премахнат всеки, който им пречи. Номер 1. Близнаци. Двойната им природа ги прави непредсказуеми. Един ден са твой най-добър приятел, на следващия не знаеш какво мислят. Близнаците могат да те очароват и също толкова лесно да те унищожат. Познаваш ли някой от тези зодии? Напиши в коментарите коя зодия според теб има най-тъмната страна.